часовник? Не, нямам часовник. От тук ли сте? Да, от тук съм, но извинявайте, бързам. Не, просто се изгубих и ми трябва малко помощ. Попитайте някой друг. Лека вечер. Лека вечер. Здравейте, скъпи, извинявайте, преследваме мъж, моля ви се. Обичам. Не знам как се върнах. Този тръгна да ме преследва. Чакай малко. Някакъв проблем с жена ми ли? Не знам. Ще ви го молите. Изгубих се. Проблем ли имаш някакъв? Да, нещо стряска с жена ми. Не си мискал. Стига, стой до мен. Благодаря ти много. Много ти благодаря. Наистина ми спаси. Не знам какъв човек. В смисъл, всичко е наред. Добре. Няма го вече спокойно, всичко не се притеснява. Благодаря ти. Приятно да накъде това. Абсолютно. Да. Абсолютно мръсник. Моля ви, нека да ви обясня. Какво правиш с мъжа ми, Мърло? Какво правиш с мъжа ми? Не ме пипай! Не ме пипай! Той не е виновен, нека да ви обясня. Той не е мой мъж. Какво правиш с мъжа ми, те питам? Мъжът ви е страхотен човек. Махнете се двамата от мен, махнете се от мен! Чакай малко. Моля ви, нека да ви обясним. Искам да не ме докосваш. Той ме спаси. Преследваше ме един човек и вашия мъж ми помогна. Той ме спаси. Вие сериозно ли ще се вържа на тая простотия? Не, наистина. Мъжът ви е прекрасен. Аз, добре, много ви благодаря. Извинете. Наистина, жената дойде, преследваше я някакъв скачулка. Ако искаш, ще тръгнем след него и ще видим за какво става въпрос. Сериозно ти казвам, тръгна нататък, дай докато не се отдалечил, ще го спрем. Сега ние ще търсим преследвач, така ли? Аз трябва да ви се вържа на... Не ми вярваш, какво друго да направим? Не, Даже не знам как се казва, наистина. преди 3 минути съм видял. Нека Ще го той ви намерим казва истината. човека, да не губим време и да тръгнем. Преследваше ме един човек много... Къде е този мъж? Чакай, ела за да... Ще го намерим спокойно, не бе. Добре, сега казвам, сега ще го видим. Гледай, висок мъж с черно яке, с качулка. Ще го намерим спокойно. Ето го, тичайте, ето го, видяха. Тук го изгубихме вече. Къде ли отиде? Видя ли го? Казах ти. Съжалявам, че го забърках тази история. Махни вече! Просто махни! Ти пък, що си така облечена? Къде е? Тип, това ли ти е проблема в момента? Ето го! Какво си искат? Ето го! Да влезе!
Къде? Давай бързо! Къде отиде? Къде е туалет? Туалето, вратата. Ето тази врата. Чакай, не се би. Чакай. Чакай, страх ме. Вижте, вижте. Симо, няма да видя тук. Къде? Къде? Няма го тук. Добре, къде изчезна? Къде изчезна този човек? Дяволите! Ето го! Това е той. Това е той! А до него! С майка ми!